Здравейте, това е Андреас от eSurfer, наживо от нашия тестов център в Берлин. От тази година, 2024, ние също сме оторизиран дистрибутор на JetSurf, включително и на бензиновите дъски, които също имат своите предимства. А днес с мен е Анджело от JetSurf и той ни донесе най-новите продукти. Наистина очакваме с нетърпение да ги разгледаме. Здравей, Андреас! Много благодаря за поканата. Харесва ми мястото, харесва ми Берлин. Да видим. Звучи добре. Добре, това са новите модели ски от JetSurf. Имаме електрическа ски и също така бензинова ски. А електрическият модел, например, е най-леката електрическа джет ски на планетата. А всъщност бензиновата е най-леката бензинова джет ски. Можете също да ги използвате като джетборд, просто като махнете дръжката. И в комбинация с тръбата е наистина изключително лесно за научаване за всеки. Това е електрическа ски. Можете да демонтирате кормилото за по-малко от 2 минути, което означава, че тогава имате джетборд. Можете дори да монтирате каишките за крака тук на борда. Общото тегло, включително батерията, която е около 20 кг, е 35 кг. И все пак много леко, особено ако го използвате като джетски. Така че, ако използвате борда в солена вода, е важно да го почиствате след всяко каране. JetSurf прави това много лесно, защото има този лесен клик адаптер, където просто можете да свържете прясната вода и да почистите мотора и двигателя. Те също използват перките FTS2, където не ви трябват никакви инструменти, за да свържете или разкачите перките. Това е литиево-ионна батерия на JetSurf Electric и разбира се електрическата ски. Тя е водно охлаждана, което има предимството, че след каране е достатъчно охладена, за да можете да я заредите веднага. По отношение на обхвата, в зависимост от теглото на ездача, можете да карате между 30 и 50 минути на зареждане. Безопасността е важна. Затова всички дъски на JetSurf имат предпазен ключ. Слагате го на китката си и той ще бъде свързан с ръчния контролер. Веднага, щом се сблъскате, моторът ще се изключи веднага. Освен това, за ски моделите имате този вид защита тук, а също така кормилото може да се променя по размер в зависимост от височината на ездача. Така че вече сегата предпазния ключ е включен и можете да видите зеления LED, което означава, че дъската е активна, а зеленият цвят също означава, че е доста заредена. Цветът ще се променя в зависимост от нивото на зареждане. Ако махна предпазния ключ, можете да видите, че става жълто и жълто. Означава, че е със средна мощност и тогава мога всъщност да го променя. Червеното би означавало пълна мощност, а за начинаещи мога да го сложа на зелено и ще имате само 25% от мощността. Сега стоя тук пред версията на JetSurf Ski с бензинов двигател. Характеристиките са почти същите в сравнение с електрическата, но тази е много по-лека с тегло, само 25 кг, програма И. В сравнение с 35, така че 25 кг за джетски, това е доста готино. Освен това сте по-независими, просто зареждате горивото вместо да се нуждаете от зарядно устройство. И другото предимство на бордовете с бензинов двигател е, че можете всъщност да пътувате с тях с самолет. Можете да изпробвате различните модели на JetSurf в нашия тестов център в Берлин и мисля, че сега ще отидем на водата, нали? Да тръгваме. Добре. Какво е това? Хей, току-що се върнахме от водата. Успяхме да ги тестваме и двете. Титаниевото ски, което е най-мощната версия на бордовете с бензинов двигател и след това електрическото ски. И хей, трябва да кажа, че беше много забавно. Можете да правите много агресивни маневри. Очевидно все още трябва да науча малко повече, но вече усещам, че е много агресивно и наистина можете да правите много стръмни завои, така че много забавно. Бих казал, елате, опитайте сами и доскоро.